Специализирана фирма извършва трикратна дезинфекция на жилищните входове, където има заразени с коронавирус. Информацията за тях се подава от регионалната здравна инспекция. Дезинфекция на входовете на лица, които са с положителна проба за коронавирус, ще бъде поемано от общината, от бюджета на общината и ще бъде извършвано от фирма, която има правомощия за това. То не може всеки да дезинфекцира вход. До сега сме извършили от събота всичките входове. Това са 4 входа, които не са подавани от РЗИ. А дезинфекцията на всички етажни собствености и на всички входове по принцип ще бъде ангажимент на етажната собственост. Затова сме изпратили указания към домоуправителя. Доктор Баева подчерта, че не третират хората като белязани, но разпоредбите на областния координационен щаб са да се поставя табела на жилищата на хората под карантина. Имаме указания и ние го правим. За някои неща имах възможност на едно интервю да кажа. Това, което получаваме като указания от Националния оперативен щаб, ще започнем сега от Медицинския експертен съвет, ние не ги тълкуваме, не ги подлагаме на наша преоценка. Ние просто ги изпълняваме и това е молбата ни към всички граждани. Ние трябва да ги изпълняваме. Вероятно, те знаят повече от нас. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.